Здравейте! Днес сме тук, за да поговорим за чисто новите функции на този невероятен камион зад гърба ми – Ford Trucks F-MAX с двигател от ново поколение EcoTorque. F-MAX дава нова дефиниция за ефективност с над 11% икономия на гориво. Как се случва това? Новият 12,7 литров двигател с нова горивна система и технология за активно управление на температурата прави F-MAX по-устойчив и по-лек. С подобрените си аеродинамични характеристики той намалява до минимум съпротивлението. Например, активната предна решетка се регулира в зависимост от работните или екологичните условия, а това означава икономия на гориво. Предното въздушно окачване повишава комфорта при шофиране на съвсем ново ниво. Благодарение на предсказуемия круиз контрол, когато активирате режим Sailing, F-MAX автоматично регулира скоростта си според пътните условия. Заедно с интелигентния круиз контрол, той допълнително съобразява скоростта, за да поддържа дистанция с превозното средство пред него. А сега, нека поговорим за цифровите камери за обратно виждане. Системата от цифрови огледала подобрява аеродинамичните характеристики на F-MAX и не прави компромис с качеството на изображението. Благодарение на режима на отопление, дори при дъжд, те не се замъгляват. Динамичната настройка спрямо променящите се условия на светлина поддържа качеството на изображението и осигурява несравнимо изживяване. С новото поколение двигател EcoTorque и новите функционалности на камиона, Ford Trucks F-MAX съчетава комфорт, технологии и най-важното – ефективност. Всичко, което вие трябва да направите, е да се наслаждавате на пътуването. Все пак имате F-MAX, нали? Ford Trucks. Споделяме товара.